И здравейте, хора! Днеска ще съобщаваме за Brawl Stars и ще играем. Играхме грани ноча, издадох шум и забравих да се скрия, но и Дача ме хвана и спря да играя и реших да започнем. Само да кажа, за вас, който не знае, ето този герой, с който съм в момента, е новия Ел Примо в новия апдейт и го дават безплатен. Тук го бяха дали безплатен. Макснат левел с хайперчардж, кералче, как така имам само един гаджет. Добре, само един гаджет на този новия Ел Примо. Ето го тук. Колко яко изглежда. Но не са го пуснали още. И та Гозила няма да си я слагам, брат, защото съм с седмата. Чакай да снимам видео. Така, сега хора, играеме Brawl Stars. Съжалявам, мама. Да, мама дойде и ми разваля спокойствието и заради нея ще я убием. Ау. Тук има няколко. Бегай! Тук ще го заобиколя. Стратегията ми е, защото съм с... Не искам да се снимам. Но той не знам дали се свали. Тук ще ме видят. Ще ме видят, ама трябва да заобиколя от тук. Само ще обикалям, ще кемпия, брат, и... Каквото става. Ау, там има. Там има, ще седи тук. Ще ме види. Бързо! Не, скача. Трябва да се бия. Второ място съм. Брат. Моля. Хора, сам да ви кажа. Този герой е макснат. Както виждате. Макснат левел, всичко му е макснато. Уилоу също, който един приятел ми е пакнал. Благодарен съм, защото съм се... Малко ми е подобрил се, нали? Да, той малко ми помогна в началото. Отворим и Legendary Drop. Стар дроп, с това преди да не казвам какво е. Да. Пакна ми го и сега съм навър, защото ми е първия мечик. И вече не го използвам, защото ми се пакнаха това легендари. Аз си ги пакнах сам. Сърч, брат. Сърч. Драко, брат, дете са лапнем скинчето. Не са ги поляка. Но вече не цъкам дори с легендар героите. Някой пъде, ама вече много повече игра с той герой, защо забравят истински Ел Примо. Не беше толкова силен. А пък сега този го делха макс над, брат.
с Hypercharge. И има само един гаджет. Няколко такива. Мисъл. Нека този аз играех в момента. Този съм го тествал. Ще пазвам юмрука. Да видим какво ще стане с юмрука. Дали пак ще се проваля или ще стане нещо по-добре. Ще ми дадеш слушалките. Да, ето е. По-добре, защото стреля и надалеч. Хора, това е мега доброто подобрение на Епримо. В смисъл, като дойде страната на играчките, в Brawl Stars, това беше да, както видяхме нази. Но това е по-добре, защото... не съм с меч. И... не съм сърце. Да, сърце съм. Стрелвам нещо, но... не знам и аз. Какво правя? Хора, какво? Даде ми 2 купи. 2 купи на 7 място. Това покъртващо вариант. В смисъл... Добре... Създателите на Brawl Stars. Благодаря ви, че се включихте с тази игра. Лилия имаш, но ми взеха акъл. Колко сме такива? Пудата й. Като Супермен не само, че ходи. Така с ръката напред. Но това е по-слабо. Си го сменя. Не може ли? Но може да стреля. Не дали. Бота ще падне там. Бягай! Сега бягай, защото... Катерина стана много малко демонични сополи. Няма го взем това, защото... Видяхте къде е вече. Не. Трябва малко да се включи тук, защото не заобикаля. Добре. Моля те. Добре. Даже почекте. Обаче имах. Да видим. Насолу само ги тествах. И пак добре. Това май бие повече. Ама, да, бие повече. Просто седи с... Не. Така.
Със сигурност. Беше по-добре. Ей, кажи ми. Какво? Това няма да ми... Какво? Разбери се. Че? Това също ще имате. Айде, пачекче. Така ли? Слабак. Хора, сега ще разгледаме нещо. В смисъл ще... Видим на играта подобренията. Видяхме едно. Новия герой. Дават смисъл седмата най-рядка иконка. Нищо, че пишеше седмата, защото нека да виждаме. Какъв е този герой? Може да има нови герой, кой знае. Да. Не върват. Къде ходя аз? Некъде. Не. Викам, че ще правят някакъв нов легендари герой. Вой, брат, мега тука, мега... Да няма си помислите, че ще кажа мега добре. Мега кръшове, брат, защото не ми дава да игра с новия герой. А пак новия герой ми е любим. Този герой. Новия герой пак. Подобрението на опрема. Добре. Нека да видим. Вой! Това е яко. О, Сигма! Сигма, брат. Оу. И легендари надписа е уникален. Roger that. Buzz Lightyear to the rescue. Да, съм разбрал, може. Опа, апа. О, кога? Хора.
Мамо, може ли да ми вземете Brawl Pass-а? Brawl Pass от Brawl Stars. Brawl Pass плюс за 22 лева. Може ли? Защо? Маре, боля. Ще дадеш ли поне 45 стотинки? Защо? За простоти и нищо. Простоти, бе. Каква яка иконка. Не може да взема. Трябва да взема Brawl Pass. Действително. Това е Анджелове. Анджелове. Дай го това, да го видим. После ще добавя. После ще добавя страница. Първо искам. Бой, задължително, брат, задължително. То е задължително във Friends. В приятели? Не. Къде бе? Ей! Добре. Where'd you go? Само една игра. Последна хора, защото изговорихме много. Ако искате. Още една част на Brawl Stars или на друга игра. Пишете друго в коментарите. Ако искате в другото видео да играем гранушка, пишете. Искам да играеш гранушка. Ако гранушка, ако искаш да играя на кар паркинг или на някаква игра ли, да правя музика ли, пиши всичко, което да правя в този YouTube канал. Линк в коментарите трябва да напишеш. Иначе не е куча убия нещо. Както тъй. Ще да кажа тази слабачка. В смисъл, аз съм по-слаб. Ако хора, не забравяйте да се абонирате с камбанката, долу линк ще видите линк в коментарите, защото аз не пиша в описанията. Като видите линка за subscribe, даже не ви трябва линк. Вие може би знаете откъде. Абе да, аз ще ви покажа. Сега. Хора, влизате в един комент. В някой канал, който искате. В моя канал влизате, защото ние го сега говорим в моя канал. Влизате в моя канал, пишете и в Play, натискате, сега ще видите. Пишете и в К О П П Л А, то че излиза и в Play. Натискате го. Излиза една и в Play иконка на една по-стърва. Виждате, тук бяхме на нашия язовир. Качил съм трейлър, така 3 утра. И тук има мои видеа. Ето така. Сега ще я покажа от друг канал, защото аз не мога да се абонирам за моя.
Влизате в някое клипче, сега в момента гледам на един друг, имате тук пише абонирай се. Ако искате от тук, аз ще ви покажа. Може от тук. Сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа и откъде можете. Може да натиснете тук името. Тук пише абониране. Пише имате абонамент. След това тук ви пише всички с камбанката и сте готови. Еми хора, завършваме видеото в Brawl Stars. И ви казвам пак, абонирайте се за канал с камбанката, както аз ви показах в това видео. И в смисъл, натиснете всички или О, ако сте на английски. What back play to Brawl и ви излиза след това там, където сте цъкнали всички или О, вече знаете, че сте се абонирали с камбанката и от мен чао!